Така, наживо сме вече. Здравейте! Добре дошли на всички в това събитие, организирано по проекта Рестартирай Европа, по-силна за теб, реализиран от Българското национално радио с подкрепата на Европейския парламент. Събитието е комбинирано, присъствено, тук в голямото концертно студио на Радио Благоевград и онлайн чрез платформата Zoom. Линк сме публикували на сайта на Радио Благоевград, така че тези, които в момента ни гледат във Фейсбук и искат да се присъединят към тази среща, дискусия, семинар и трите понятия са валидни, можете да го направите чрез линка, посочен в публикация в сайта на Радио Благоевград. Предаваме наживо във Facebook страницата на Радио Благоевград. Цифровия сертификат на Европейския съюз за COVID е темата, като целта на това събитие всъщност е по-скоро да съберем мнения, предположения, опасения, а не толкова или прогнози, а не толкова чисто техническата част на това как да се здобием с цифров сертификат на Европейския съюз за COVID. Всъщност просто да предвидим нещата, които са свързани с по-лесното предвижване на хора в условията на пандемия. Наближава летния сезон, надяваме се скоро лятото наистина да бъде така в допустимото хубаво време, за да пътуваме. Кои сме поканили на това събитие? Чрез Zoom, така вие виждате, госпожа Пенка Ненчева е ръководител на проекта Рестартирай Европа, по-силна за теб от Българското национално радио. На Zoom е и господин Теодор Стойчев, който е ръководител на бюрото на Европейския парламент в България. Тук в залата в момента присъстват професор доктор Мария Станкова, заместник декан на Стопанския факултет в Югозападния университет Неофит Рилски Благоевград, доцент доктор Елена Ставрова, ръководител на катедра Финанси и отчетност, главен асистент доктор Благовеста Коюнджийска, преподавател Стопанския факултет на Югозападния университет, господин Ивайло Иванов, той е докторант в Стопанския факултет на Югозападния университет. Очакваме всеки момент да дойде и професор доктор Преслав Димитров, който е декан на Стопанския факултет и ръководител на катедра Туризъм в Западния университет Неофит Рилски Благоевград. Тук е доктор Мария Кавданска, която е дългогодишен университетски преподавател и е майка на дъщеря, която живее и работи в чужбина. Пътуването в тяхното семейство не е желателно, а е наложително. Също така имаме представители от туристическа фирма Алфа Тур Благоевград. Колеги, които се занимават с проблематиката и работят по проекта Рестартирай Европа от Радио Благоевград. Тук е нашия директор, госпожа Рина Далева и колегите от техническия екип, които правят възможно така чисто технически да се случи това и присъствено, и онлайн, и във Facebook събитие. И така, сега пак казвам, че целта на тази дискусия е не да дадем конкретни отговори, свързани с техническата част на цифровия сертификат, а да коментираме самия процес като изключително важен аспект за свободното движение на хората през предстоящия туристически сезон. Затова всъщност сме поканили присъствено да участват хора от научните среди в Благоевград. Благоевград е известен като университетски град, а всичко така новаторско, ново, което се случва, идва от там, идва от научните среди и ви благодарим, че отделяте от времето си и сте част от това събитие. Очакваме от вас да изкажете мнения по темата, която сме поставили на този семинар, дискусия. Аз съм Силвия Домозецка и ще бъда така модератор на това събитие. А сега предоставям думата на госпожа Пенка Ненчева от София, ръководител на проект Рестартирай Европа, по-силна за теб. Госпожо Ненчева, вие сте. Благодаря. Здравейте всички и най-напред искам да поздравя всички участници и гости на вашия днешен форум, семинара, дискусия, който организира Радио Благоевград. Той е част, както вече стана ясно, от проекта на Българското национално радио Рестартирай Европа, по-силна за теб. Този проект е
пореден успешен проект на радиото съвместно с помощта, с подкрепата на Европейския парламент и едно логично продължение на предишните успешни проекти. Това е един едногодишен проект, който в тази година на COVID, белязана от такива драматични промени в живота на всички ни, се стреми да продължи една линия, вече традиционна в Българското национално радио, на информиране и популяризиране на основните приоритети и политики на Европейския парламент. От друга страна, ние използваме силата на нашата медия да дадем възможност да се чуе гласа на българските граждани, да се чуе тяхното мнение и в най-отдалечените места и в големите централни райони, да разберем какви са проблемите, какви са идеите, какви са вълненията на хората, именно във връзка с осъществяването, прилагането на тези политики. Защото от една страна техният живот е засегнат от тези политики, но от друга страна те са активните участници, които ги осъществяват на място. И именно в една година, където гледаме всички с надежда как ще излезем по-бързо и по-успешно от кризата с COVID, е много важно всеки да успее да намери и своята идея или своята мотивация за един по-силен старт на Европа. Именно за да постигнем по-добре целите си, проекта включва всички наши радиостанции в страната. Това са и Видин и Благоевград, и Варна и Бургас, и Пловдив, и Стара Загора, и Шумен, и Кърджали. Така че всяка една радиостанция е много активен участник. Имам така голямото удоволствие да сме днес гости на Радио Благоевград, които също са активни участници в нашите проекти, съвместни с Европейския парламент. Над 800 репортажа ще бъдат изготвени в рамките на този проект за тази година. Това са 5-минутни репортажи по теми, които са важни за възстановяване след COVID, за рестартиране на европейските политики, ценности, идеи, за реализирането им по места. И всяка една радиостанция подбира важните теми за своя регион, важните теми, които вълнуват хората там на място и дава възможност да се чуе и техния глас. Освен традиционно като радио, тези репортажи могат да бъдат чути всички на официалната страница на Българското национално радио. Има специален подкаст с този банер, който виждате точно зад Силвия Домозецка. Там това е всъщност входа за подкаста. Освен това, всяка една радиостанция използва всичките си социални канали, за да качи своите репортажи. Там има и обратна връзка, така че са поканени всички наши слушатели да могат да вземат отношение, да се поинтересуват, да попитат. За нас също е важна и тази обратна връзка. Това беше най-общо, което исках да кажа, че това е проект, организиран от Радио Благоевград и е в рамките на Рестартирай Европа. И аз също нямам търпение. Днес темата е много интересна. Да, благодарим ви, госпожо Ненчева. Темата е интересна, касае всеки един от нас, защото всеки малко или много си прави някакви планове, че това лято надяваме се да можем наистина да пътуваме по-свободно.
Цифровият сертификат за COVID ще улесни безопасното свободно движение на гражданите в Съюза по време на пандемията. Сертификатът ще бъде въведен във всички държави от Европейския съюз. Страните вече са започнали да го издават и използват, като той всъщност влиза в сила от 1 юли. Ние имаме човек в залата. Магдалена Бижева е наша колежка, която вече си е извадила за нея и за семейството такъв сертификат. И тя ще сподели точно чисто техническите стъпки малко по-късно, но преди това ще се насочим към различните мнения за процеса и за това как наистина този цифров сертификат на Европейския съюз за COVID може да улесни и регламентира по-свободното движение на хората. Сега предоставяме думата и така очакваме на екрана да видим господин Теодор Стойчев, ръководител на бюрото на Европейския парламент в България. Здравейте! Привет на вас в Благоевград. Много се радвам. Въпреки, че не може да се виждаме много, вие ме виждате. Аз виждам само сцената и екрана, на който виждам пак себе си. Радвам се да участвам в това събитие. Благодаря ви за организацията. За нас винаги е било удоволствие и за мен лично да работя с вас. Често ми се обаждате, често дава мнение. Гостувал съм ви наживо. Така че се надявам това да продължи и за бъдеще, защото е важно наистина да предоставяме заедно с вие, с наша помощ, актуална информация на всички български граждани и в вашия регион за това какво се случва в Европейския съюз, в Европейския парламент и да имат наистина мнение по най-актуалните теми, които в момента са в Европейския дневен ред. Логично, Европейския дневен ред беше доминиран много от тази тема за цифровия сертификат за COVID. Той, между другото, мина за рекордно бързо време в Европейския парламент и през европейските институции. Много е важно да отбележим, че сега ние го разглеждаме по-скоро от туристическа гледна точка, но всъщност това е сертификат, който цели да улесни свободното движение между държавите членки. И тук си припомня един момент, в който живеех в Страсбург и с това казвам, че ние го гледаме туристически, но той не е само туристически, тъй като в пограничните региони, особено където има така много традиция в свободното придвижване, хората имат семейства от двете страни на границата, понякога работят от другата страна на границата. И е свързано с ежедневно преминаване на граници, което беше сериозно възпрепятствано в последните месеци, поради различните правила, които бяха в държавите членки, периоди на карантина, тестове, които трябва да се съответно с изисквани от националните власти. Всичко това създаваше огромни проблеми пред свободното придвижване. Именно за това целта е с напредването на процеса на вакцинация и съответно вече и с извън вакцинация също така има и сериозен брой хора, които са прекарали заболяването в Европейския съюз, да може да се възстанови едно свободно и безпроблемно пътуване между държавите в Европейския съюз, което целта, разбира се, е по-бързо възстановяване на икономиката и преодоляването на икономическите последствия от COVID-кризата. Сега техническите характеристики на този COVID-сертификат, предполагам, че всички сме се запознали малко или повече с тях. Той влиза в сила от 1 юли, но така или иначе вече доста държави, повече от половината държави в Европейския съюз, мисля, издават такива сертификати, включително и България. Процесът не е сложен, изисква се просто, както ще чуем предполагам по-късно от вашия гост, изисква се просто влизане в системата, където човек може да се идентифицира с електронен подпис или съответно с ЕГН, с номера на ваксината, която му е сложена или съответно с и номер на лична карта, ако не ме лъже паметта. Сертификатите са на английски и на езика на държавата, която ги издава. Имат QR код, така че могат да бъдат запазени на електронно устройство, когато се минават граници. Предполагам, че мобилният телефон ще бъде най-лесен начин да бъдат показвани, но може по всякакъв начин, чрез компютър, чрез таблет. Също така, естествено, ще важат и принтирани такива копия. Той важи за Европейския съюз, за държавите членки, 27 плюс, съответно Швейцария, Исландия, Норвегия и коя изпускам? Още една държава имаше, Швейцария, Норвегия, Лихтенщайн, може би. Коя? Сега ще погледна. Лихтенщайн? Да.
Да, добре. Значи съм ги запомнил. Да, точка Лихтенщайн, това са държавите от Европейското икономическо пространство. Като съответно този сертификат ще се издава, както вече сме наясно за правилата, съответно при завършен вакцинационен цикъл, който ще бъде отбелязано, че съответно човек е получил необходимите дози вакцина. Тя може да, могат да бъдат две или една. Ще се издават и сертификати, ако примерно някой е получил една доза при вакцина, за която са необходими две дози. Но тук вече сега има възможност някои от държавите да признават такъв тип сертификати, само една доза. Други пък може и да имат някакви допълнителни мерки. Зависи наистина в случай от мерките във всяка една държава. Също така другия вариант за подобен сертификат е съответно PCR тест, който направим 72 часа преди съответното му издаване, или пък антигенен тест, който направим, мисля, че в 24 часа преди съответно пътуването, или преминаването на, издаването на, преди издаването на сертификата, и съответно, ако е прекарана болестта в последните 180 дни, което, това е важно да се подчертая, и което може би ще създаде се пак някакви допълнителни осложнения в нашия български случай, трябва да бъде удостоверено с PCR тест положителен. Тъй като наистина има разлика между държавите, в някои на някои места се приемат антигенните тестове, на други не, за това наложи да бъде само PCR теста. Като съответно могат да влизат и промени в това законодателство след време, така че ще видим как ще се развият нещата. Може да има и съответно предложение. Комисията може да, чрез допълнителни текстове или, както на български го казвам, допълнителни разпоредби, могат да бъдат приети промени в законодателството, което включва съответно и евентуалното издаване на удостоверение след тест, който доказва наличието на необходимия брой антитела. Това са най-общо нещата за сертификат и наистина е важно да се възстанови свободното движение, да намалеят тези многобройни спънки, които имаше покрай пандемията с COVID. Дори Европейския парламент вече започна да пътува за своите сесии в Страсбург. Естествено, този сертификат, когато бъде издаден, не означава, че няма да се спазват мерките в дадена държава. В дадени държави може да има съответно вечерен час. Например, тази сесия на Европейския парламент, която завърши миналата седмица, се проведе в Страсбург, както току-що споменах. И там съответно имаше вечерен час до 11 часа. Независимо дали имаш или нямаш такъв сертификат, трябва да спазваш съответните мерки, които може да включват носене на маски, дори за вакциниращи. Някои места вече се говори за премахването на тази мярка, съответно вечерни часове. Като при наличието наистина на сериозна заплаха за общественото здраве и нарастване на случаите, държавите могат да приемат и допълнителни мерки, които да включват и съответно носителите на подобен сертификат, но за това трябва да бъде уведомена и комисията, Европейската комисия, и съответно да бъдат възвестени останалите държави членки. Но това наистина са при изключителни заплахи за общественото здраве и при наистина голямо нарастване на случаите. Като според европейското законодателство, държавите трябва да се въздържат това да въвежда допълнителни ограничения. Мисля, че успях да мина през повечето аспекти на този сертификат. Аз самия го очаквам с нетърпение. Аз всъщност имам си националния сертификат за вакцинация. Скоро ще си извади европейския такъв, защото и аз вече нямам търпение да мога да пътувам свободно. И надявам се наистина това да помогне на всички нас да възстановим някои от навиците от миналото и да можем да пътуваме. Също така има и проблем, естествено, с много семейства, които имат близки, които са в чужбина, така че и това също да отпадне. Благодаря ви. Да отпадне ограничението. Да.
Да, имаме нужда да рестартираме живота си отново, такъв какъвто го помним от преди година и половина. Благодаря ви много, господин Стойчев, за тази така полезна информация. Ако имате време, останете на линия в Zoom, ако при изказването на различните мнения възникнат въпроси, на които вие да можете да отговорите. Тук сега виждам, че Ирайна Ванчева е тук, нашия главен редактор. Аз преди ня представих, защото просто ми се криеше там. Но така, и тя е тук. Идват още колеги от Радио Благоевград, които се занимават с така проблематиката и на Европейския съюз и работят по проекта Рестартира Европа по-силна за теб. Да, ние сме тук пограничен район. Много често имаме възможност ние да пътуваме до Гърция за море само за един уикенд дори. Така това миналото лято изключително много ни липсваше. Дали ще можем сега да се осъществява това нещо? Имаме, да, близки от другата страна на границата също, пътуване по работа в различните страни в Европа. Туризмът има нужда от така, рестартиране, отново съживяване, защото ние сме един район, който, регион, който предлага много добри възможности за туризъм. Планински и селски туризъм. Сега така професор доктор Мария Станкова, знам, че работи така в центъра на нейните научни разработки туристическата дестинация. Дестинация България в контекста на глобалния туризъм, конкурентна способност на дестинацията в условията на технологичната трансформация, моделиране на туристическите пътувания, извеждане на вероятностно отношение към туристическата дестинация. Така, дестинацията България и цифровия сертификат, професор Станкова. За да може да говорим спокойно, да се чува добре. Здравейте на всички. Преди да кажа какво мисля и да изразя една идея за това какво според мен би могло да се случи, искам да поздравя Радио Благоевград за тази прекрасна инициатива. Прекрасно звучи, много ласкателно, но действително аз мисля така. Както разбрахме до тук, информацията е изключително важна. Информацията е толкова динамична, че всички ние се нуждаем от средство. В случая Радио Благоевград се явява канала, чрез който реално информацията може да достигне до много и различни аудитории и потребители на тази информация. В туризма информацията е изключително важна да е навременна, за да може пътуващите да планират лесно и безпроблемно да осъществят последствие своето пътуване до мечтаната дестинация. Аз мисля, че всички ни искаме да пътуваме и нямаме търпение това да се случи. Току-що чухме, че всички искаме да сме част от този глобален свят, към който сме свикнали, че принадлежим. Трудно се пътува в момента. Миналата година пътуването беше почти невъзможно. За съжаление, такива бяха обстоятелствата и те бяха извън възможностите на индустрията на туризма да реагира. Но факта, че имаме вариант на решение на проблема, какъвто се явява цифровия сертификат, според мен ще даде една нова възможност за рестарт, включително и на индустрията на туризма. Туризма е много важен. Много е важен за това, защото води след себе си възможности за много други свързани бизнеси. Примери за това могат да се дадат от България, но могат да се дадат и в целия свят. Освен това, индустрията на туризма е сред един от най-големите работодатели в световен мащаб, включително и в България. Така че колегите впоследствие, които работят в сферата на туризма от Алфатур, и колегата Ивайло Иванов също има такива конкретни впечатления за работа по време на криза, могат да кажат доколко важно е това да намерим вариант за излизане от ситуацията, какъвто вариант ни се предлага чрез цифровия сертификат. За самите туристически дестинации, за дестинация България, това е едно предизвикателство, защото трябва да настрои системата да работи по този начин, но поне по информацията, която аз имам, чисто в технически план, ние обсъждахме с колегата точно този въпрос, България е готова да технически да издава, вече чуваме, че има издадени такива сертификати и също така
Предстои от 1 юли да видим как действително ще се случват нещата. Туризма е готов, имам предвид сектора, да посрещне туристи. Чака ги с нетърпение, с огромно нетърпение. Както се разбра от последните дни, дори самия бизнес търси варианти, както и браншовите организации, да подпомогнат случващото се вакциниране в сферата на туризма за туристическите обекти и съответно служителите, които работят в тях. Разбира се, това поставя и много предизвикателства, но аз мисля, че това е една гъвкава индустрия, която ще се справи с тези предизвикателства. Аз лично нямам търпение за това, защото се уморих да живея в виртуален свят. Учила съм туризъм, работя в сферата на туризма, преподавам туризъм и за мен това е стъпка в правилната посока. Благодаря ви. Благодарим за изказаното мнение, професор Станкова. Наистина така емоционално, когато вече говорим за пътуване, за рестартиране, като че ли се приповдига духът ни. Доцент доктор Елена Ставрова е ръководител на катедра финанси и отчетност. Така в центъра на нейната научна работа е банковото дело и финансовата политика, но със сигурност има връзка между цифровия сертификат и финансовата политика. Още повече, че доцент Ставрова е човек, който не може да стои на едно място, повече може би отколко от две седмици обича да пътува. Доцент Ставрова. Искам да благодаря за предоставената възможност на Радио Благоевград да ни даде микрофон, т.е. да ни даде аудитория да споделим нашите мнения. Още повече, че това е една възможност той да реализира, радиото да реализира своята функция като обществена медия, от която ние имаме много голяма нужда и колкото тя по-независима е, толкова тази функция по-добре работи. Аз като човек, който се занимава с малко по-различна сфера от туризъм, бих искала да говоря за другото значение, другата роля на сертификата, защото наистина в финансовата индустрия дигитализацията просто подскочи. Всички ползваме дигитално много видове финансови услуги, но това е само част от проблема. Ефекта, щетите от тази дълга пандемия продължила вече година и малко върху развитието на икономиката, върху развитието на различни сектори на националните стопанства. Още много дълго време ще оценяваме ефекта върху човешката психика, върху поведението на подрастващите ще остава на колегите, които в момента, които работят в тази област да изкажат своето мнение. Но това, което аз бих искала да подчертая, че европейското обединено икономическо пространство като възможност, като симбиоза от много политики, много национални законодателства, по моя лична преценка, намери един правилен изход. При това значително по-бързо, ако се обърнем назад и погледнем историята на пандемиите в човешката история, те са продължавали доста по-продължително време и са имали много по-разрушителни ефекти. Човекът сега се научи да се справя значително по-бързо, което така ползва своите интелектуални и всякакви други възможности, за да реагира адекватно. И тук бих искал още един път да споделя своето задоволство от сравнително бързата реакция, която направи Европейския съюз, Европейския парламент и органите, които работят за него, в неговата структура, за преодоляване на тези възпиращи сили, за да може не само да пътуваме, но и да работим нормално, да живеем нормално, да произвеждаме нормално и да се опитаме да достигнем ниво, което сме имали преди пандемията. Наистина това ще отнеме доста усилия, доста време, но трябва да бъдем оптимисти и с помощта на пропагандаторската роля на обществените медии, тъй като информацията е един от най-ценните ресурси, въпреки че аз твърдя, че има по-ценен ресурс от информацията – времето. А то като цена на ресурс се оказа доста важно. Ще успеем всички да преминем по възможно най-бързият път до това възстановяване и след рестартът и възстановяване на
очаквано ниво. Благодаря. Благодарим на доцент Ставрова за така интересното мнение и много това, че подчертавате пропагандаторската роля на обществените медии. Да, в интернет има много информация, но там като че ли се лутаме повече, по-трудно можем да я открием, докато в обществените медии, каквото е Радио Благоевград, Българското национално радио, информацията е канализирана и проверена. Това са много важни неща. Главен асистент доктор Благовеста Куюнджийска е преподавател в Стопанския факултет на Югозападния университет. В центъра на нейните научни разработки е фамилният бизнес. Нещо, което... Разбира се, че ще включим и професор Димитров. Искахме да му дадем време да влезе поне съвсем малко в това, което се случва, защото той току-що влезе. И затова сега ще поканим главен асистент доктор Куюнджийска, за да видим къде откриваме връзката между фамилния бизнес и цифровия сертификат. След което ще поканим на микрофона и професор Преслав Димитров. Чува се, надявам се. Ами, фамилният бизнес неминуемо беше засегнат, както и сектор туризъм от влиянието на COVID-19 кризата, не само в България, а изобщо по целия свят. Смятам, че притежаването на един такъв цифров сертификат определено би спомогнал не само на нас като личности, а изобщо на хората и семействата, които имат такъв фамилен бизнес, да пътуват по-свободно, да имат възможността да изнасят продукцията, която произвеждат или услугите, които предлагат в останалите страни от Европейския съюз, със съседните държави. Тоест, притежаването на един такъв сертификат би повишило доходите на семействата, които имат такъв фамилен бизнес. Би улеснило техния начин на живот. Благодаря. Благодарим ви, асистент Куюнджийска. Така, сега ще оставя микрофона по-висок, защото ще поканим професор доктор Преслав Димитров, декан на Стопанския факултет и ръководител на катедра туризъм в Югозападния университет Неофит Рилски, Благоевград. Заповядайте. Благодаря ви, колеги. Благодаря на всички участници в днешния семинар и на всички хора, които имат активна позиция и по COVID-сертификата, зеления сертификат и по развитието на туризма. Нещо, което трябва да отчитаме, че COVID-сертификата е един опит да се гарантира сигурни и по-безопасни туристически потоци в европейския континент, в Европейския съюз и възможност все пак сектора да се развива, да се постигне някаква икономическа съживяване, икономическа активност през следващите 3 месеца. Но трябва да бъдем много внимателни. Защото само миналата седмица председателят на подразделението Световната здравна организация за Европа направи едно предупреждение към европейските държави. За съжаление, нали, не всички медии в страната го отразиха. Става дума за това, че прословутият щам Делта, както и развитието на ситуацията в Великобритания и въобще в световен мащаб, може да доведе до очакване на съответно септември, месец, октомври да има пак неприятна ситуация на Стария континент. За съжаление, статистическите прогнози и модели, които ние правим, също показват подобна така опасност, заради което трябва туристическата индустрия да бъде подготвена. Говорим за вакцинация на персонала, това трябва да се случи максимално най-бързо. По една много проста причина. Така или иначе до България, въпреки забраните на Великобритания, ще дойдат британски туристи. Британски туристи ще отидат в Португалия и в Испания. Това ще се случи и започва вече да се случва. Португалия, апропо, е любима дестинация на британските туристи още от април-март, април месец. Испания също.
Много българи работят в Испания и работят и в Португалия. Отварянето на зелените коридори означава за пътуване с сертификат, означава, че тези хора трябва действително да притежават да бъдат вакцинирани или да са преболедували, но това не означава, че те не могат да бъдат вирусоносители. Така че трябва да сме много сериозни и много внимателни с мерките, които взимаме на национално равнище, за да гарантираме безопасността на хората в туристическата индустрия, за да гарантираме развитието на туризма през тези месеци, защото много от бизнесите в туризма са на ръба на своето оцеляване. Няма как да имаш малък и семейен бизнес и да оцелееш с три непълни работни месеца през годината. Това е абсурдно да се случи. Много от големите туристически, големите хотелиерски фирми също не отвориха, примерно в Банско, тук през зимния период въобще. По Черноморието доста хотелски предприятия също ще бъдат затворени. Само с румънски туристи, само с украински или туристи или израелски ще е трудно да се справим. Британският пазар ще отсъства практически тази година, скандинавския може би също. Това са неща, които трябва да имаме, да сме подготвени и да се засили политиката по вакцинация на нашето родно население, особено на хората, работещи в туристическите комплекси. Даже би трябвало да се вземат и силни административни мерки в тази насока. Защото хората, които са обслужващ персонал, само ще кажа, примерно Албена ползват камериерки от цяла Добруджа. Тези хора есента ще се върнат по домовете си. Бургаско, също Южното Черноморие, по същата причина, по същото нещо. Това нещо трябва да се има предвид. Така че да може да бъде, да се гарантира не просто успешен сезон, а да се гарантира, че от есента това, което ще се случи, ще бъде в степени по-малко от лошите сценарии, които сме ги имали досега. Благодаря много за вниманието. Благодарим, професор Димитров. Професор Димитров има много статии и научни разработки на тема дългосрочното планиране на индустрията туризъм. Прогнозиране. Да. Прогнозиране и така опасенията, които изразихте, са абсолютно резонни и благодарим ви за изказването. Сега ще предоставим думата на господин Ивайло Иванов, докторант в Стопанския факултет. Заповядайте. Благодаря ви. Благодаря за възможността да присъствам на това събитие и да изкажа своето мнение. Чували сте така? Искам да споделя малко опит, тъй като аз имах късмета моята докторантура, този 3-годишен период да е точно по време на корона кризата. Моето изследване е във връзка работата на малките градските хотели, на хотелите в България, свързано с приемането на резервации през онлайн резервационни системи и онлайн посредници. И независимо, че така звучи онлайн, практически през миналата година нямаше движение в тази насока голямо. Това съм го видял в моето изследване. Аз обиколих доста градове из България, Пловдив, Бургас, Варна, всички по-големи градове. И съм анкетирал над 150 хотела, където съм видял преките последици от COVID-19. Собствениците на тези хотели бяха отчаяни, буквално отчаяни по време на тази криза и те с нетърпение очакват този цифров сертификат и да почнем да приемаме туристи. Дори си мисля, че в тази насока Европа трябва да поеме една по-широка инициатива да бъде включена Великобритания, Западните Балкани, дори Русия, да се постигнат някакви споразумения, които ще дадат гаранция както за туристическите предприятия, че могат да приемат повече гости, така и за самите туристи, че е сигурно безопасно пътуването. Затова този цифров сертификат ще е от изключителна важност и трябва да се спазват правилата. Той ще помогне за това. Ето един пример, например, с фалшивите PCR тестове, които, мисля, че на Дунав мост точно хванаха първите хора. В Гърция го имало същия проблем. Този цифров сертификат е едно решение за тези случаи
и ще помогне изключително много за отварянето на туристическия бизнес. Отделно от това, аз освен докторант, работя в хотел, рецепционист съм и помощник управител, може да се каже, така че съм видял какви са последствията от COVID-кризата в първо лице. Мога да благодаря на българската държава. Много хора изказаха половинчатни мнения относно мерките за заетостта, които се приеха. Програмата 60-40, програмата заето за теб. Имаше една програма специално за туристическите предприятия. ПМС 429. Всъщност РМС 429. Това е програма, по която за всеки нет работник, туристическото предприятие получаваше 290 лева. Аз по всички тези програми, които съм ви изборих, съм участвал лично и съм попълвал документите и знам каква помощ е това за всеки един хотел. Може би колегите от Alpha Tour ще кажат и те, ако са участвали по тези програми, как им е помогнало. Така че държавата свърши своето, за да помогне на туристическия бизнес. И те първа с това бързо имплементиране на този цифров сертификат в нашата действителност ще ни помогне по-бързо да излезем от кризата. Но трябва да сме отговорни и сериозни. Благодаря ви. Отговорни и сериозни, да, това беше важно да се уточни. Много ви благодарим за изказаното мнение. От Alpha Tour, представителите, искате ли да споделите нещо? Туризъм в условия на корона криза, предстоящия влизане в сила, цифров сертификат. Искате ли да споделите нещо? Да? Заповядайте. От Alpha Tour, туристическа агенция. Здравейте на всички, аз се казвам Таня Пенчева, представител и служител съм в туристическа агенция Alpha Tour. Значи първо много ни липсва Гърция, ние тук сме изключително близо и попълването на QR кода създаде в началото много предпоставки хората да не отидат. Трудно се справяха, системата блокираше постоянно. Сега с тези цифрови сертификати е много лесно. Аз лично вече съм вадила на няколко наши туристи такива цифрови сертификати, така че изключително лесно се ползва системата, изключително бързо става на секундата. Така че надявам се това да се приема във всичките държави, да се пътува безпроблемно навсякъде. Не само PCR кодовете, PCR тестовете, антигенните тестове, а тези сертификати наистина да помогнат на хората да пътуват по-лесно и по-безпроблемно, защото ние като туристическа агенция се явяваме и като информационно бюро, да ви кажа честно. На ден сигурно звънят по 20 човека само да питат как се минава в определена държава, какви изисквания трябва, а наистина ситуацията и информацията се мини динамично. И аз винаги, когато давам информация, казвам това е към момента, към днешна дата, примерно към 1:30, така че утре, ако решите да пътувате, пак се обадете преди пътуване, защото нещата може да са се променили. Всяка държава си има своите изисквания, така че ние отговаряме към днешна дата. Имате ли планирани пътувания от 1 юли? Имаме планирани пътувания за сега, може би само в страната, защото, пак казвам, много е несигурно все още да се пътува в чужбина. Изискванията се минят постоянно и ние не можем да тръгнем с група. Примерно 50 човек автобус и да ни върнат на границата, както се случи да карантинират цял автобус на гръцката граница. Просто не може да си го позволим това нещо. Изчакваме, да, ще изчакваме все още да се създадат някакви единни мерки, да се унифицират мерките навсякъде и тогава ще предприемем. За сега, миналата година беше много успешен сезона на Българското Черноморие. Правихме уикенди и може би мога да благодаря до някаква степен на корона кризата, защото имахме много пътувания и сега обикаляме страната. С нощувки правиме, еднодневни също правиме. Да, обиколи страната, за да я обикнеш. Така че наистина в България също има много места, които да посетиме. Наистина. Ние не си познаваме държавата. И може би да, ще благодаря на корона кризата, че дойде до някаква степен, за да опознаеме все пак и страната. Мерси.
Благодарим, Таня Пенчева. Ето, че така заключваме всяко зло за добро, нали така? Да, между другото, само да кажа, сега наближава 12 без 10, но само след 10 минути ще започне една среща за мерки за оптимизиране на пропускателния режим на граничния пункт Кулата Промахон и недопускане на километрични опашки, очакащи в аварийната лента на автомагистрала Струма тежкотоварни камиони. Това ще бъде обсъдено днес. Само след 10 минути ще започне работната среща на българо-гръцката граница. Ние имаме репортер от Радио Благоевград, така че слушайте Радио Благоевград, за да разберете какво се е случило на тази среща, какви мерки ще се вземат. Ще участват представители на Агенция Митници, Главна дирекция Гранична полиция, Звеното за фискален контрол към Националната агенция за приходите, областният управител, здравни институции, браншовите организации на превозвачите и се надяваме така проблема с тези километрични опашки на гръцката граница да намерят своето решение и да се избегнат. Ето влизат представители на други туристически фирми в региона. Така, сега да попитам само, кой от вас е извадил цифров сертификат? Ето, Мария Кавданска има, доцент Преслав Димитров има, докторанта също има. Така, кой ще сподели? Магдалена Бижева, нашата колежка, също има. Да поканим госпожа Мария Кавданска, доктор Мария Кавданска, дългогодишен университетски преподавател и един от така активно пътуващите хора. Добър ден! Здравейте! Искам първо да благодаря на Българско национално радио, Радио Благоевград, за инициативата и този проект, също за поканата, която бе отправена към мен. Аз съм тук редовен слушател и участник в всичките събития, които организира Радио Благоевград. Искам да ви кажа, че се присъединявам първо към изказването на професор Преслав Димитров. Въпреки всичкото, което се направи, всичкото, което се прави в момента и всичко, което ние правим, за да се справим с корона кризата, заедно с този цифров сертификат, който е изключително важен, ние не трябва да забравяме, че това е нещо, което е непознато и продължава и ще продължава. Затова се присъединявам много горещо към това, което каза професор Преслав Димитров и към хората, които се изказаха тук. Сега, аз извадих цифров сертификат за много кратко време, съпруга ми също. Моите деца са в чужбина, пътуват много. Дъщеря ми миналата година беше два пъти в Южна Корея с PCR тестове, пътува и до България, такава е работата. Синът ми също пътува много, даже се наложи да стои в една държава доста дълго време. Но мога да кажа, че в България мерките бяха най-либерални. Справихме се до известна степен. Искам да обърнем внимание на следното. Много ни се ходи и не се пътува, на мене също. Но аз в качеството си на национален координатор за България, на Институт за менеджмент на знанието Скопие, който провежда в 4 или 5 пъти в годината международни научни конференции и събития от 2013 година насам. И тук има хора, които са участвали в тези събития научни. Трябва да ви кажа, че беше тежко миналата година, защото ние бяхме свикнали да бъдем заедно от над 15 държави, от всички държави на Балканите. В 4 държави се провежда всяка година по една международна научен, такъв международен научен форум. Хората вече казват, че това е един от големите научни форуми. И това е един вид туризъм също, който много ни липсва на нас. Трябваше да се доставят на участниците списанието Международното научно кнолич, което излиза с всичките му там публикации в 5-6 световни платформи. Хората им трябва за акредитация, за хабилитация и така нататък. Всичко възможно направи Институт за менеджмент на знанието Скопие, както и аз тук, за да може всеки път над 100 човека от България участваха в тези конференции. Даже сме се срещали и сме следили кога
кога ще е свободно влизането в Сърбия, в Македония, за да можем да, или с PCR тестове, да може да се достигнат до участниците, до научната общност на България, която участва активно в тези международни научни форуми, да достигнат материалите и сертификатите, които са им важни. Аз си мисля, че този европейски сертификат е много важен и си мисля, че трябва да се обърне много голямо внимание на това хората да се вакцинират. И призовавам да се направи Българско национално радио, националните медии, Радио Благоевград, винаги са били най-точните, най-полезните източници на информация за това какво се случва, какво трябва да се прави и се канят хора, които действително са професионалисти в съответната област и могат да дадат актуална, точна информация и ние винаги разчитаме на това. Още повече мисля, че трябва да се засили този информационен поток и по-точно да се свърже с вакцинацията на населението. Искам да изкажа благодарност на хората от българското образование, учителите, от хората от здравеопазването, които бяха на първа линия, защото аз се занимавам много години, съм преподавател и обучавам бъдещите учители на България от 3 до 16 годишна възраст. Съм непрекъснато сред тях. Много добре, отлично се справиха. Те бяха на първа линия, заедно с медицинските ни работници на всички нива. Но трябва да се продължава това, да бъдат дисциплинирани хората, да бъдат организирани, да бъдат точни и да спазват правилата. Аз съм от поколението, което е научено да спазва правила, да бъде дисциплинирано. Въпреки, че имам сертификат европейски и си го имам в телефона, тук съм си го монтирала, така да се каже, имам си го и в цветен вариант, както и да е, аз продължавам и моето семейство продължаваме да спазваме правилата задължително, за дистанция, за носене на маски, където трябва и така нататък. Пожелавам на всички да бъдем здрави, да бъдем отговорни към себе си и към околните и да бъдем дисциплинирани, за да можем да преодолеем заедно това нещо. Благодаря за внимание. Благодарим, госпожа Мария Кавданска. Да спазваме правилата. Да, Европейският цифров сертификат така гарантира, канализира всъщност тези правила. Как точно можем да си го свалим и как точно можем да се здобием с него? Много ми се иска да отделим няколко минути за това. Магдалена Бижева, тя е наш колега, шеф на отдел реклама в радиото. Просто да ни каже за тези, които не са си свалили и имат опасения, как могат да свалят цифровия сертификат. Заповядайте, госпожа Бижева. Здравейте! Тези, които вече са го извадили, знаят, че е съвсем лесно, бързо и безпроблемно. Аз съм от миналата седмица с последния вариант на този сертификат. През HIS-BG, аз и моето семейство, секцията, аз съм вакцинирана, така че с егенето, номера на партийния номер на ваксината и личната номера на личната ми карта, нямаше никакъв проблем. То става за по-малко от минута. Това нещо. Съгласна съм със всяка дума на всички хора, които се изказаха. Аз съм убедена, че трябва да се вакцинираме, за да свалим по-скоро маските и да си възвърнем, може би не същия, но поне нормален някакъв начин на живот, на работа, на комуникация. Така че умолявам ви, вакцинирайте се, който чуе, за да свалим маските. Ще пътуваме или не, дори в страната, дори в нашата комуникация е нужно да сме сигурни. Този сертификат дава сигурност на този срещу мен, че аз му я гарантирам и че съм вакцинирана. Призовавам всички към тази отговорност, защото всеки от нас с личната си отговорност прави обществената. Така че излизането от тази пандемия е отговорност на всеки от нас. Благодаря.
благодарим на Магдалена Бижева. Информация абсолютно пълна, много достъпна и много ясна. Има на официалните страници на Европейския парламент, на Европейския съюз, на български са. Всичко е много добре написано, четивно. Можете да го видите, да го прочетете. Тук се обръщам към нашите зрители във Фейсбук. Дали всички тези, които останаха до този момент в Фейсбук. Така казахме каквото имаме. Благодарим на всички участници. Господин Стойчев, за финални думи предоставяме на вас тази възможност. Благодаря ви. Благодаря на всички участници, които споделиха своето мнение. Беше удоволствие да ги чуя. И тук се присъединявам напълно и към това, което каза професор Димитров. В крайна сметка кризата съвсем не е отминала по никакъв начин. И мен лично, в лично качество, ме притесняват тези ниски стойности на вакциниране в България. Затова подкрепяме и много активно колегите от Европейската комисия, които започнаха кампания за това да се увеличи броя на вакцинираните. Аз лично се вакцинирах при първата възможност, която имах. Смятам, че повечето, че всички трябва да го направим, освен ако наистина няма доказан медицински риск за. Те са малко случаите, в които има такива мнения, но в крайна сметка, наистина, ако някой се съмнява, трябва да се консултира с специалисти, които да му кажат, да му дадат професионално мнение, да не вярваме на различни новини, които се споделят в социалните, не новини всъщност, а на различни мнения, по-скоро лични, а не специалисти, които се споделят в социалните мрежи. Опасността не е отминала и аз също се притеснявам, че в България специално може би ни чака една. Проблем не е само в това отношение, дано да не съм прав, тъй като аз съм специалист, поделям си собственото мнение, но пътя наистина е вакцинирането. В момента, в който сме вакцинирани, първо това е отговорност към обществото, към хората около нас и това е пътя, който ще ни върне към отново към нормалното, към нормалността, въпреки че в България ни снимахме доста, така беше една от страните с най-либерални мерки. Сравнявам го с всичките колеги, които си говорихме в Западна Европа. Това беше заплатено в крайна сметка, или айде не мерките, но ние заплатихме в крайна сметка една доста висока цена в човешки животи. Затова е абсолютно, според мен, дълг на всеки един от нас да се вакцинира и да излезнем по-бързо от тази пандемична ситуация. Така че благодаря ви още веднъж за това обсъждане. Беше много полезно. За мен беше също много важно да чуя мненията на хора и от академичните среди и от туристическия бизнес за това каква е ситуация, какво е ситуацията в момента и какво е тяхното отношение и мнение към сертификата. Благодаря ви още веднъж и се надявам да продължим това прекрасно сътрудничество и за бъдеще. Сигурен съм всъщност, че ще го продължим. Благодаря ви. Да, благодарим ви и ние, господин Теодор Стойчев, ръководител на Бюрото на Европейския парламент в България. От все сърце благодарим на всички, които уважихте това събитие. Професор доктор Преслав Димитров, професор доктор Мария Станкова, доцента доктор Елена Ставрова, главен асистент доктор Благовеста Куюнджийска, докторанта Стопанския факултет Ивайло Иванов, доктор Мария Кавданска, Таня Пенчева, представител на туристическа фирма Алфа Тур. Тук малко по-късно влязоха представители на други туристически фирми в региона, колеги от Радио Благоевград. Ами, така завършва тази среща, дискусия, семинар. Всички изказани мнения са изключително ценни и полезни. Да, в интернет има много информация, но трябва да се говори, говори, говори и не по-малко важно да се чува това, което се говори. Благодарим на всички, които до този момент са с нас във Фейсбук, живия стриминг във Фейсбук страницата на Радио Благоевград. Така, благодарим ви още веднъж. Госпожа Пенка Ненчева, ръководител на проекта Рестартирай Европа, по-силна за теб по Българското национално радио. Както разбрахте, всички радиостанции правят два пъти седмично репортажи 5-минутни на тази тема Рестартирай Европа по-силна за теб, така че слушайте Радио Благоевград и го гледайте. Това е радиото, което не само се слуша, но и се гледа. Благодаря ви! Всичко най-добро! Благодарим, че отделихте от времето си господин Стойчев, госпожо Ненчева и на всички вас. Много ви благодарим! Вземете си нещо за почерпка. Приготвили сме така да се подкрепите на финала в един по-неформален разговор. Може. Благодаря.